Прочел съм много книги, стотици книги и от тези стотици книги, които имам, избрах тези, които наистина бяха най-въздействащите върху моя живот и исках да ги споделя с вас днес в това видео. Имайте предвид, че тези може да нямат същото въздействие върху вашия живот, каквото е имал върху мен и хиляди други, защото всеки има различни предпочитания, различни идеи, различни цели и визии в контекста на това къде искат да бъдат или какъв човек искат да станат. Но ако сте от хората, които искат да живеят една идея по-добър и пълноценен живот, мисля, че тези книги ще ви свършат страхотна работа. Може би сте чували първата книга, защото е много известна в целия свят, но истината е, че аз като всеки, който започва от някъде, съм я прочел, защото съм я препоръчали като четиво, което наистина си заслужава и бяха прави. Първата книга е "Богат татко, беден татко". Сега ще ви кажа защо книгата е толкова въздействаща и се препоръчва от всеки, буквално. Написана е по такъв начин, че отваря мирогледа на всеки, който я чете. Именно за това тя е толкова известна и след като я прочетеш, виждаш един изцяло нов свят на възможности. Нека ви разкажа защо е толкова въздействаща. В книгата става дума за двама бащи. Разликата между двамата бащи е, че единият има диплома и цял живот е работил в корпоративния свят, а другият е напуснал гимназия. Единият няма да остави след себе си нищо, освен дългове, а другият ще умре като най-богатия човек на Хаваите и ще остави всичко на детето си. Богатият татко изпраща две момчета на пътешествие, за да използват и развиват умовете си, за да създадат богатство чрез инвестиции и бизнес, показвайки им един от най-важните принципи, което е никога да не работят за пари. Тази книга разказва разликата в мисленето на богатия татко, който учи децата да казват как могат да си позволят това, докато бедният татко има мисленето, че не могат да си позволят това. Книгата учи читателите на 5 основни неща, които са следните. Какво са активи срещу пасиви? Богатият татко учи каква е разликата между активи, неща, които слагат пари в джоба ви, и пасиви, неща, които вадят пари от джоба ви. Изграждането на портфейл от активи, генериращи доход, е от решаващо значение за финансовия успех. Другото нещо, на което ги учи, е нагласа и образование. Богатият татко подчертава стойността на финансовото образование и култивирането на мислене, фокусирано върху възможностите и ученето. Той вярва, че разбирането как работят парите е по-важно от простото разчитане на формалното образование. Третото нещо, на което ги учи, е инвестиране и предприемачество. Богатият татко насърчава Кийосаки да изследва предприемачеството и инвестициите като пътища към финансовата свобода. Той вярвал, че поемането на пресметнати рискове и създаването на множество потоци от приходи са от съществено значение. Следващият урок, на който ги учи, е да избягват лошия дълг. Кийосаки научил разликата между добър дълг, използван за придобиване на активи, които поскъпват или генерират доход, и лош дълг, използван за закупуване на пасивни или обезценени активи. Другият много важен урок, на който ги учи, е важността на действието. Книгата подчертава важността на предприемането на действия и вземането на решения, а не просто избягването на рисковете. Следващата книга, която оказа огромно въздействие върху моя живот в контекста на това как да се развия финансово и да управлявам парите си, е именно "Най-богатият човек във Вавилон". "Най-богатият човек във Вавилон" е книга, написана от Джордж С. Клейсън, който предава вечната финансова мъдрост чрез увлекателни истории, чието действие се развива в древния град Вавилон. В нея ще откриете основни уроци, които са толкова актуални днес, колкото са били в вавилонско време. Тя служи като практическо ръководство за постигане на финансов успех и сигурност. Книгата прави сложните финансови концепции достъпни за всички, независимо от техния произход или познаването на управлението на парите. Следвайки уроците от Вавилон, може да се научите да спестявате, инвестирате разумно и да вземате информирани решения, които водят до просперитет. Тази книга е вечно съкровище от мъдрост, която дава възможност на читателите да поемат контрола върху финансовите си съдби и да изградат по-светло бъдеще. Прилагайки принципите, описани вътре в нея, няма как да не сте добре финансово. Следващата книга, за която може би много от вас са чували за нея и има защо, е "Мисли и забогатявай".
Мисли и забогатявай е написана от Наполеон Хил. Тя е трансформираща книга, която се задълбочава в силата на нашите мисли и вярвания за постигане на личен и финансов успех. Чрез завладяващи истории и принципи, книгата насочва читателите към пътуване, за да разберат как умът може да формира реалността. Добре, но защо книгата е толкова специална? Може би ще се запитат някой от вас. Обикновена книга за личностно развитие, може би. Ами, не е точно така. И ще ви кажа защо. Авторът се заема с мисия за изучаване на успешни хора, като прекарал над 20 години. 20 години в провеждане на задълбочени интервюта с над 500 успешни лица, включително магнати, изобретатели и лидери. Той имал за цел да разкрие общите принципи, допринесли за техните постижения. Чрез своите интервюта и изследвания той идентифицира набор от принципи и философии за успех, които постоянно се споменават от неговите интервюирани. Тези принципи формират ядрото на Мисли и забогатявай. Хил организира откритията си в поредица от 13 принципа, които според него са решаващи за постигането на успех. Тези принципи включват силата на желанието, вярата, специализираните знания, въображението, вземането на решения, постоянството и много други. Книгата е крайъгълен камък на литературата за личностно развитие. Тя подчертава дълбокото влияние, което нашите мисли и вярвания оказват върху оформянето на живота ни. Като овладяват принципите, очертани в книгата, читателите могат да се научат да привеждат мисленето си в съответствие с целите си, проправяйки път за успех във всички аспекти на живота. Независимо дали търсите финансово богатство, лична реализация или балансиран живот, тази книга служи като ръководство за впрягане на силата на вашите мисли, за да създадете желаната реалност. Тя е задължително четиво за тези, които се стремят да отключат пълния си потенциал и да постигнат траен успех. Следващата книга е "Направи милиони сега", или както е известна на английски The Millionaire Fast Lane, чийто автор е М.Дж. Демарко. Предлага освежаваща гледна точка за постигането на финансов успех и освобождаване от традиционните норми. С акцент върху предприемачеството и нестандартното мислене, книгата отваря предизвикателство към конвенционалната мъдрост и предоставя пътна карта за създаването на значително богатство. Авторът оспорва общо приетата мъдрост за изграждането на богатство и предлага пътна карта за тези, които търсят финансова независимост в ускорен срок. Прозренията на Демарко насърчава читателите да мислят креативно, да дават приоритет на създаването на стойност и да разглеждат предприемачеството като средство за постигане на целите си, като се застъпват за проактивен, новаторски и предприемачески подход към богатството. Книгата вдъхновява хората да се освободят от традиционните норми и да поемат на пътешествие към финансова свобода и изобилие. Независимо дали сте амбициозен предприемач или някой, който иска да промени финансовото си бъдеще, тази книга предлага нова перспектива за изграждане на богатство и постигане на траен успех. Може би най-добрата книга, която някога съм чел за правене на пари. Спомням си, че след като я прочетох, бях като шамаросан. Изключително стойностна книга, която си заслужава да прочетете. Ако си стигнал до тук на това видео, удари един лайк, защото по този начин ще ми помогнеш да разбера дали информацията ти е била полезна. Създайте сами бъдещето си от Брайан Трейси. Въз основа на опита на Трейси в личностното развитие, книгата предлага практически стратегии за поставяне и постигане на цели, преодоляване на препятствия и реализиране на пълния потенциал. Тази книга служи като ценен ресурс за всеки, който иска да се освободи от ограниченията, да преодолее препятствията и да впрегне потенциала си, за да постигне желаните резултати. Няма да съжалявате, ако я прочетете. Мисля, че все още са останали бройки в книжен пазар, понеже книгата отдавна не е по книжарниците. Следващата книга изцяло промени начина, по който гледам на взаимоотношенията ми с хората. Как да печелим приятели и да влияем на другите. Може би сте я чували и нея, понеже тя също е доста популярна. Тя е създадена от Дейл Карнеги. Тази книга е ръководство, което разкрива принципите на ефективната комуникация, изграждането на взаимоотношения и положително влияние върху другите. В книгата са описани практични техники и анекдоти, които могат да се свържат. Книгата предоставя безценни прозрения за подобряване на социалните умения и постигането на личен и професионален успех.
Книгата ми помогна да надградя междуличностните умения, насърчи ме да създавам смислени връзки и ме направи по-ефективен комуникатор. Принципите на Дейл Карнеги са подходящи както в личен, така и в професионален контекст, като предлагат стратегии за изграждане на разбирателство, разсейване на конфликти и съвдъхновение за положителна промяна. Книгата ми показа изкуството на разбирането, признателността и истинската връзка. Тази книга остава основен ресурс за всеки, който иска да подобри социалните си умения, да подобри своята комуникация и да създаде трайно въздействие в техния личен и професионален живот. Препоръчвам с 2 палеца. Следващата книга на един вече познат наш автор, който се е доказал със своите шедьоври. Да прецакаш дявола от Наполеон Хил. Този шедьовър ще ви провокира да мислите. Гарантирам ви. Чрез уникален разказ Хил се включва в откровен разговор с дявола, за да разкрие скритите пречки, които пречат на хората да реализират пълния си потенциал. Да надхитриш дявола е хипнотизиращо изследване на човешката психика, силите, които пречат на прогреса. Откровеният разговор на Наполеон Хил с дявола служи като метафорично огледало, отразяващи собствените борби и страхове на читателите. Като разказва скритите препятствия, които ги задържат обратно, читателите са вдъхновени да се изправят срещу своите ограничения и да поемат по пътя на самоусъвършенстването. Книгата предизвиква обществени норми, вдъхновява самонаблюдение и насърчава читателите да поемат контрол над своите мисли, действия и съдби. Надхитряването на дявола предлага нетрадиционно, но дълбоко ръководство за освобождаване от посредствеността, прегръщането на целта и включване на потенциала за неограничен успех. С уникалния си стил на разказ и трансформиращи прозрения, тази книга е завладяващ призив за действие за тези, които се стремят да надхитрят вътрешните си демони и да претендират за живот на удовлетворение и изобилие. След прочитането й ще ви е необходимо време, за да осмислите информацията и ще възникнат много въпроси. Също така ще получите и много отговори, които са част от нашата заобикаляща среда. Изключително интересно четиво, което си заслужава да му отделите нужното време. Ако тези книги са ти били интересни и полезни, тогава не изпускай да гледаш тази поредица, в която споделям едни от най-стойностните книги, които съм прочел и уроците от тях.